Янаки започна работа в галерията, 78 година и аз дойдох тук и фактически едно от първите ни неща беше една изложба на един художник, който не знаех още тогава, че живота ми много често ще се връща към него. Първата изложба, която с Янаки правихме, беше на Марио Жиков. Във връзка с една годишна, тогава се запознахме и с брат ми, който живееше в Стара Загора. И поне става дума за първите неща. Редението на една изложба и за него и за мен беше едно такова удоволствие, свързано не толкова с самото редение, колкото с това клякане, в което гледаш как е направил едно, как е направил второ, как е обърнал внимание на водата, която се движи на залеза на небето. При целия ни живот срещани с Янаки бяха разсъждения върху изкуството. Дали са старите майстори. Помня години след това имаше една вечера, в която и Желязка почна да натърси, и Людмила почна да натърси. Се оказа, че ние до полунощ сме си говорили, примерно речем, за Толедо на Ел Греко. Това бяха уния вечери, в които просто забравяш за времето, говориш си за това, което е водило хората поколения наред. За така да намериш визията за нещата, в които събираш много неща, за които думите иначе са излишни.